Дадени са следните начални числа и правила за две числови редици. За първата числова редица Х, началното число ще бъде 1, правилото е добавяне на 1, след това. За числова редица Y, първото число ще бъде 5, а правилото ще бъде да добавим 5 след това. Попълнете таблицата с първите три стойности на Х и Y. След това нанесете двойките Х и Y на графиката по-долу. Да видим най-напред числовата редица х. Казано е, че първото число трябва да е 1. Пишем 1. Така, правилото да получим следващото число е да добавим 1. 1 плюс 1 е 2, 2 плюс 1 е 3. Лесно. Сега нека видим числова редица y. Дадено е, че началното число е 5, а правилото да получим следващото е да добавим 5. 5 плюс 5 е 10 и 10 плюс 5 е 15. Сега трябва да нанесем тези точки на графиката по-долу. Да видим, нанасяме ги като наредена двойка. Тук ще имаме точката 1, 5. При нея х е 1, y е 5. Виждаме, че тук е х единица, y 5. Когато х е 2, y е 10. Така. А когато х е 3, y е равно на 15 поставяме тук третата точка, Y15. Виждаме. За всяка точка, която местим надясно, за всяко увеличение по хоризонталата, имаме увеличение на Y с 5. Или когато увеличаваме х с единица, увеличаваме Y с 5. Сега едно последно нещо да направим, да отговорим на въпроса. Елементите на числовата редица Y са колко по елементите на числовата редица Х? Виждаме веднага този елемент 5 е 5 пъти повече от 1. 10 е 5 пъти по 2, 15 е 5 по 3. Това има смисъл. Започнахме с 5 пъти по-голямото число, а тук добавяме всеки път по 1. И виждаме, че визуалното, когато добавяме по 1 всеки път, в Y добавяме 5. Всеки път 5. Елементите на числова редица Y са 5 пъти по елементите на числовата редица Х. Това е правилният отговор.